Господин Москов, отбора прави първа тренировка. Какво е настроението? Кои са новите? Има ли напуснали футболисти? И каква е нагласата въобще за пролетния полусезон? Значи новите в отбора са, ние ги обявихме официално, това са Нуритин, Пискали от Черноморец, Николай Дросов от Черноморец и Кристиян Парашкев от Созопол. Това са трите сигурни попълнения, които още бяха привлякани в нашия отбор много рано, няма какво да крия от вас. Мисля, че се бяхме разбрали още около ноември месец с тях. Всичко беше договорено. Това са новите футболисти. Към не се присъединява към нас и друг футболист, който почва тренировки, но още ще запазя неговото име в тайна, защото ние сме се разбрали на 100%. Смисъл такъв, че трябва да съм убеден, че на 100% той е готов за нашия отбор. Тогава ще мога да кажа. На това е тренират с нас и трима украинци, който един е доста силен футболист. Момчето е тук през мои познати. Ще поддържа форма, ще видим, ако не му намерим отбор на по-високо ниво, защото той е за по-високо ниво, ще остане сигурно в отбора най-вероятно. Отбора на първо място? Да, отбора на първо място. Както знаете, представихме се доста добре през есента. Надявам се да задържим това първо място през полета. При нас няма всичко на всяка цена. Казах им на учета и при тренировката. От тях зависи, излизат и играят. Ако играят така, както играем през есента, мисля, че няма да имаме проблеми. Продължавам да мисля, че ние сме най-добрият отбор в групата. Затова, че всичко зависи от нас самите. Ако сме добре подготвени, ще мисля, че завършим на първо място. Като цяло, как оцените нивото на Трета лига Югоизток? Аз мисля, че нивото е доста добро, подценяване от някой. За мен има доста добри отбори. Отбора на Гигант Съединеният, видяхте, изправи се ческа игра като равен с равен. Отбора на Нова Загора също е много добър отбор, с добър треньор. Отбора на Роза Долина е добър отбор, отбора на Асеновград, отбора на Черноморец. Това са всичко и ни добри отбори, които всеки може да победи всеки. И мисля, че нашата група е доста силна и може да станат страхотни двубои през пролета. И мисля, че така ще стане и който е по-добър, нека да спечелим. Прехвърчиха искри между вас и ръководството на Черноморец. Заровихте ли тумахавката на войната? Нямам проблеми с никой. Аз каквото има съм го казал, аз съм откровен, излизам, казвам, не се крия, няма какво да атакувам. Пожелавам успех на не само на Черноморец, на всички футболисти в групата, да са здрави, да са без контузии и нека, както казах, при началото на сезона, фаворити много, но накрая ще видим кой ще стане. Нека има 19 мача, там ще видим. Тумакавки няма. Аз каквото има съм го казал. На тях мисля, че са ме разбрали, като гледам как мълчат, значи са ме разбрали достатъчно добре какво съм казал. Съдийството е така една постоянна тема. Доста отбори дори в Трета лига Югоизток така имат претенции. Вашето мнение по въпроса? Нямам проблеми аз съдийството. Бях ощетен в доста мачове, но това е нормални неща в футбол. Аз ги приемам, както гледат, имаше световно първенство, имаше и шампионски лиги, че съдите грешат за това, че това са нормални неща. Това е част от футбола. Няма да коментирам към другите отбори, все се опакват, че съдята им пречил. И аз бях ужден в 3 мача, ако тези 9 точки са към нашия актив, сега сигурно шахме вече не едно шампанско, а 10 на шампанско вътре да гръмнем и да сме сигурно във втора лига. Това е част от играта. Нивото на футбола в група е такова, каквито са и съдиите. Като искаме по-добри съдии, ще бъдем в първа лига, там са по-добри съдиите, има VR, ако има грешки, ги поправят. Затова, че от мен на моя страна няма какво да чуете лошо дума съдийство. Момчета правят всичко възможно да покажат това, което могат. Аз казах, аз съм далеч от мисълта, че някой сега ще дойде да ощети преднамерено. Както казах, последния матч видяхте един бургаски съдия, дойде ме ощети на центъра в Несевър. Какво направя? Аз ви казах, това е нивото на съдиите. Добре, здрави са всички в отбора. Абсолютно всички са здрави, което най-радостното от мен е, че всички момчета дойдоха по-рано, ние тренираме може би от няколко дни по-рано. Сами реших, аз им предложих на момчета, който иска да идва да тренира на стадиона. За моя радост, всеки един футболист, пълната група от 20 няколко футболиста тренираха тук всеки ден, преди днешната дата още. Подготви се, значи това показва, че тези хора са мотивирани да се докажат и да покажат по-добра игра. И това ме радва. И това ще допринесе да се здрави през целия сезон, като са подготвени по-добре, защото нашата пауза в Трета лига е доста дълга.